10 000 билета са пуснати в продажба в системата на Тикет Про. От тях 4 000 ще получат привържениците на ЦСКА София. Билети могат да бъдат закупени и в деня на матча пред касите на градския стадион след 16 часа. До началото на срещата с ЦСК София ще могат да бъдат закупени и билети за ученици и пенсионери с цена 5 лева. Всички останали билети ще струват 10 лева. Очаква се, веря да може да домакинства на собственото си съоръжение в партал Кологанчев. В четвъртия кръг, когато старозагорци приемат боте в Плод в първия кръг на новия шампионат дверя спечели точка след нулево равенство с Дунав Русе. ЦСК София от своя страна стартира с домакинска победа срещу Славия с 2 на 0.